Предлагаме за продажба уютно студио в комплекс Елитония, разположен в живописната курортна зона на Равда. Комплексът е построен в характерен средиземноморски стил и се намира на само 450 метра от красивия плаж. В близост до центъра на Равда, на 15 км до летището в Бургас и на 2 км до популярния курорт Несебър, комплексът предлага отлично местоположение за почивка и инвестиция. Студиото е разположено на 4-ти етаж и разполага с площ от 32 квадратни метра. Вътрешното разпределение включва антре, отворено помещение с кухненски бокс, зона за хранене и кът за спане, баня с тоалетна и балкон. Интериорът е изцяло обновен с качествен ремонт, като осигурява комфорт и уют за бъдещите собственици. Местоположението на студиото в комплекса, както и наличието на всички удобства, гарантират добри възможности за наем през летния сезон, осигурявайки отлични доходи. Инфраструктура и удобства в комплекса. Просторен басейн. Сауна. Барбекю зона. Детска площадка. Целогодишно обслужване. Паркинг. Годишната такса поддръжка е в размер на 230 евро, което осигурява безпроблемното функциониране на комплекса през цялата година. Възползвайте се от отличната локация и удобствата, които комплексът предлага, и започнете своето ново начинание в сърцето на Черноморието. Вашият идеален дом или инвестиция ви очакват. Предлагам